Някой тайно наблюдава за теб и нека да видим кой е той. И той наистина наблюдава тайно и особено вечер. Може би този човек има твоите социални мрежи. Може би той по някакъв начин се рови в телефона си, има съобщения или твои снимки. Има нещо от теб определено и вечер доста често така те наблюдава, интересува се. Този човек е от огнените зодиакални знаци, но не е задължително. Може да има само характеристиките на такъв. Той обича бързите скорости, динамичен човек, който не стои на едно място. Човек, който обича бързите скорости, обича така да е непрекъснато на макс. Има хубава кола или мотор, които могат да са светъл цвят. Този човек какво мисли за теб? Нека да видим какво мисли той за теб. Той мисли, че ти си жената, която иска да има в живота си. Той мисли, че ти си единствената, която отговаря на вътрешна и външна красота и нито една друга не може да те замести. Този човек е категоричен, че ти си идеалът за жена. Както казах, това може да не е нов човек, това може да е стар човек, с който си имала взаимоотношения. Таро карти показват, че между вас стои трето лице. Така, тук говорим за любовен триъгълник, който все още съществува. Какво си е мислил той за теб? Че ти си неговото слънце, че ти му носиш радост, щастие и късмет, че ти пълниш дните му, сърцето и душата му с светлина и с топлина. Какво си е мислил той за теб? Че те желае, дяволски те желае. Този мъж има сексуална зависимост от теб, той те обожава, привързан е към теб, както казах, на физическо ниво. Понякога това привързване може и така да е от токсичните, не е задължително, разбира се, но определено, щом има любовен триъгълник, тук говорим за токсично обвързване. За една страст, която така се възпламенява от факта, че не може този партньор да се има в живота. Ако този партньор се има в живота, страстта много бързо отминава. За лично таро четене ми пиши на съобщение. До скоро!